Днес децата ще отидат на лов, на път към себе си на първо място, защото наградите, които те ще печелят, ще бъдат качествата, на които книгата Хари Потър ни учи. И естествено да вземат максимално от този свят. От всичките ценности, от приятелството, отборната игра, лоялността, която имат Хари и неговите приятели и най-вече смелостта. Ще се срещнат с страховете си, ще играят куидич, ще направят нещо с много въображение. Надяваме се след събитието доста от тях да проявят любопитство, която е една и от наградите днес, и да прочитат и книгата. Чела съм книжки на английски, Catfish, Gingerbread. Тази година четеме на Марк Твен, Том Сойер, Приключенията на Том Сойер.